Това, което може да се обобщи, е, че това не просто е най-голямото, най-масовото, най-много жертви и такова събитие до сега в американската история, но фактът, че в хотелската му стая са открити десетки оръжия и хиляди патрони, изключително експлозиви. Фактът, че той е избрал толкова подходящ ъгъл, от който може да обстрелва публиката и да не... Фактически балистичната експертиза показва, че ъгъл, от който е стрелян, е направил невъзможно за хората да бягат. Това е не просто най-смъртоносната стрела в американската история, това е най-внимателно планираната и най-скъпо струващата като подготовка. Това, което е плашещото, е, че това е просто толкова мащабна подготовка и организация, и в същото време това е първия случай, при който не може да се проследят никакви съмнения назад в миналото на стрелеца. Просто той при цялата тази мащабна подготовка никога не е събуждал минимално съмнение с какво се занимава, и това всъщност е най-плашещото. Какво? Плашещото е, че съчетанието между либерален режим за притежаване на оръжия и по някакъв начин, че службите за сигурност в своите мрежи не могат да хванат такъв тип профил на бъдещ убиец. Това съчетание е дяволска смес ли? Проблемът е, значи, от една страна, нали, стои чисто ценностния въпрос, защото втората поправка, зад нея стоят чисто конституционни исторически аргументи. От друга страна... Да кажем, че втората поправка имате предвид за възможността да се притежава свободно оръжие. Да. Въпреки, че вижте, Тончо, това не става въпрос за оръжие, не става въпрос за един Валтер или за една ловна пушка или за каквото. Става въпрос за военен арсенал. Това е големия проблем. От 84-та година и 87-та мисля, автоматичното оръжие е забранено за продажа и покупка в Съединените щати. Тоест, проблемът тук не е с забраната. Вече продажбата на полуавтоматично и автоматично оръжие е ограничена. И все пак нелегално оръжие очевидно винаги може да се набави. Добре, другият дебат, който започна снощи, е факта, че президентът Доналд Тръмп в своето обращение след трагедията по никакъв начин не спомена този проблем с придобиването и възможността да имаш оръжие в Съединените щати. Хилари Клинтън каза, че това е нещо, което не може да продължава така. Историята се повтаря след Орландо, след убийството в онова училище. Оказва се, че в крайна сметка оръжейното лоби, могъща организация, асоциация на производителите, е непреодолима сила в Сената. Това е политическия проблем. Нека да го кажем така. Националната асоциация на National Rifle Association, производителите на оръжие продават, да кажем, че военно-промишленото лоби, неговата най-голяма грижа не е втората поправка. То продава оръжие за американската армия и за въоръжени конфликти по целия свят и изкарва трилиони долари. Може би сигурно под процент от приходите му свързани с продажба на оръжие на цивилно. Тук наистина изцяло и отляво и отдясно седят чисто политически и ценностни аргументи в този сблъсък. Не би било честно да кажем, че от една страна има ценностни аргументи, от другата има икономически интерес. Струва ми се, че Доналд Тръмп не загадна нищо за това, защото това е гледна точка на европейци, не можем да го разберем, но от американска гледна точка за републиканците не съществува такъв проблем като свободното носене на оръжие. За тях те винаги изтъкват аргумента, че не оръжията, а хората убиват, и според тях оръжието е конституционно право, и по-скоро изтъкват аргумента, че там, където има повече оръжия, всъщност статистиката показва, че има по-малко насилие. Обратно. Не е вярно. Това не е вярно с статистиката, защото в Вашингтон, DC, ако не се лъжа, в Филаделфия, където е най-либералният режим, точно статистиката показва, че са повече убийствата. Специално вчера гледах. Режима в Тексас, Алабама и прочее. Проблемът
статистиката, просто статистиката не показва никаква стабилна корелация. Между, аз гледах вчера една статистика между 1994 и 2014, това е 20 годишен период от време, в който общото притежание на оръжие в сред хората на национално равнище се увеличава и свързаното с огнестрелни оръжия насилие намалява. И изведнъж в последните 270 дни всъщност се случиха близо горе-долу толкова 270 такива стрелби. И нали, внезапно се случи цялата тази масова психоза. И според мен това показва, че няма никаква стабилна корелация между самото притежание на оръжие и насилието, колкото има между медийната и политическата истерия и това всъщност според мен е по-стабилна корелация с насилието в обществото, отколкото е притежанието на оръжие. Ако трябва да говорим за истерия, ние снощи я видяхме. Истерията беше на ужаса на хората, които бяха обстрелвани. Нали? Не може да бъде обвиняване политическата класа или медиите за това, което става. Апропо, темата е безкрайна, но само да кажа по отношение на президента Тръмп, спомняте ли си това негово изказване, че ако в Батаклан хората са били въоръжени, защото в Европа не е същия режим, нямало е да стане същото. За съжаление, той беше опроверган жестоко снощи в Лас Вегас. Ами сега Батаклан и това, което се случи вчера, не са абсолютно едно и също нещо. Това беше разбира се, че не се е взел позиция като военен от прозорите на хотела си. Мисля, че просто според мен е много наложително да и отляво и отясно да правим разлика между трагедия и зло. Нали, трагедия е нещо, което трагедия, когато един психопат се здобие нелегално с оръжие и убие хора. Това е нещо, което почти със сигурност няма как да бъде предотвратено. И това да се търси веднага вина и да се хвърля вина или върху конституцията, или върху републиканците, или върху оръжейното лоби, е общото същото, както дясно да започне да се търси вина в исляма или в когато се случи някакъв радикално ислямски атентат. И другото нещо вече е злото. Злото е тогава, когато има внимателно, съзнателно планирано злодеяние от хора, които имат политически цели, например.